Здравейте в поредния 41-ви епизод на Музика за масите. Аз съм Тодор. На гости днес ми е един култов кейбордист, защото той е една основна и важна част от едни групи, които създадоха новото лице на българската рок-музика в едни славни години. И сега ви представям моя гост, това е Адриан Иванов. Адри, здравей, добре дошъл в Музика за масите. Заварил, благодаря ви за поканата. За нас е голямо удоволствие да си тук, защото наистина си от така хората, които създадоха облика на българския рок от втората вълна в него като течение. И беше така една наистина важна част от едни групи, които оставиха едно изумително музикално наследство. За съжаление, те вече не са факт на музикалната сцена и на мен това много ми липсва. Такъв е живота. Някои продължават все пак от това поколение. Да. Но да, прав си, такъв е живота. За щастие имаме всичките тези електронни вече медии, приложения и така нататък, като може човек да ви открие. Както правя аз, например, и преди да направим този разговор, така си припомних каква прекрасна музика правехте с Орион, защото всъщност групата, от която ти започваш своя музикален път, в така музикалната кариера, е точно Орион. Но преди Орион, така много ми се иска да ми кажеш как се случиха нещата в периода преди така официалната ти музикална кариера, защото аз винаги съм изключително любопитен гостите ми да ми разкажат нещо за тяхното тинейджърство и за музиката, която ги оформила като вкусове. И при теб това не прави изключение. Много съм любопитен да ми разкажеш какво беше тогава. Въпреки, че така аз се поканих основно, за да представим на нашите зрители едни прекрасни книги, които ти си написал. Това е една трилогия, която аз горещо препоръчвам на всички, които ни гледате в момента. Ако сте запалени фенове на рока, трябва да ги притежавате, защото това е нещо изключително ценно. Това са едни свидетелства за времето и за музиката от това време, които Адри е така направил усилието да събере в тези 3 тома. Така че от тук имам някаква представа какво се е случило с теб преди Орион, но да го чуем от първо лице ми е интересно. Сега връщам се в началото на увертюрата. Всичко започва от семейството и аз ще се почна с едно огромно благодаря на мама и татко. Въпреки че семейството е инженерно, дядовците архитекти, родителите ми инженери, естествено, че основният натиск и акцент е към математиката, училището. Не случайно минах през СМГ. И за СМГ ще си говорим също, защото там има една култова група хора, които са те оформили като човек, като характер. Аз съм изключително благодарен на този късмет, че успях да попадна в математическата гимназия, защото наистина първа английска, математическата, немската езикова, френското училище, нали, всичко това беше водещо и е до ден днешен. Продължава да бъде така. Водещо в средното образование в България. И ти си прав за това, че точно на тези места се събират наистина много интересни личности. И сега хората биха си казали математици, физици, но най-странното е, че излизат артисти оттам, които са с много добро мислене. Винаги съм харесвал идеята за математика с изкуство. Това съчетание някак си е добро за един артистичен интелект. Да виждаш нещата логически. В някакъв смисъл математиката и музиката имат и да можеш да ги разчупваш алогично и да създадеш сюрреализъм или пък нали, нещо, което не е стандартно, абстрактно. Дали си художник, дали писател, дали музикант. Нали, всичко това се включва и семейството, и средното образование. Се включва във всичко това. Мама много настояваше, като всеки родител, да ходиме на уроци по чужди езици, да ходиме на уроци по плуване. Аз обаче бях записан на уроци по акордеон. Не знам как е хрумнал на майка,
Точно това нещо. Ние в рода си нямаме нищо подобно. Но живеех близко до читалище Петър Берон, логистично беше удобно да притичам през улицата на урок и да се върна. И тук аз попадам на една уникална жена, която почина, професор Гълъбова, която явно намери път и намери начин да ме запали. Аз отдавна, 30 години свира на пиано клавиши и от тази гледна точка акордеона ми изглежда скучен, но тогава в очите на едно дете, от тук клавиши, от тук копчета и една страхотна мадама с една черна права коса, която си плетеше плетките и от време на време си извади куката и ме плесне по пръстчето. Постановката, това не трябва да стърчи. Методите на чакай време да ти покажа такива. аз. Хващаше кордона и го разхвърляше. И малко по-късно се присъедини сестра ми. Тя пък впечатлена от баткото, който прави упражненията вкъщи. И даже стигнахме до един фамозен дует. Как и дойде на Гълъбова да ни събере, аз и сестра ми правихме дует. И сега не знам дали си спомняте, ти си в моето поколение, винаги в една читалищна такъв тип група имаше годишни продукции или пък срочни продукции, където канеха родителите в салона на читалището и децата показваха кой какво това е научил. беше задължително за финала. Как се водеше тази продукция? Финална продукция. И няма да забравя, Петър Берон имаше на 3-4 етажа помещение. Салона беше на втория етаж. Нашия етаж, където взимахме уроци на четвъртия и на същия етаж имаше малко салонче. Какво сме разбрали с сестра ми? Вие сте наред, слагаме си акордеоните и нахлуваме в малкото салонче на четвъртия етаж, което е абсолютно прасно. И ни се стъписваме. То в големия салон е шоуто. И ние чакаме какво става тук и една жена вика: деца, долу слизайте. И ние с акордеоните по стълбите, не се тича лесно с акордеон. Това ти е първият официален концерт. Но следващата крачка, която в първата книга съм е описал, в читалището изненадващо купиха орган, електроорган, двураден, Вермона. Да. С една колона Вермона, източно-германско производство. Вермоната тогава беше на въоръжение във всяко едно читалище. Да. И влизам един път на урок и заварвам Гълъбова. Ама такъв хубав орган, такъв катедрален орган. И тя си сложила едни ноти Бах и си свири, само даде знак да седна там. И аз е така, вцепенен направо. Свърши тя, каза: искаш и да преминем на следващото ниво. На орган. Вика: малко ще трудно за лявата ти ръка, но има си упражнение, има си начин. И аз, само че аз вкъщи нямам как да се упражнявам. Вика: ще говоря с родителите ти, едно пиано втора ръка да се вземе, за да можеш да тренираш на пиано нещата. Баща ми като каза: не, какви са тия глупости, такова, обаче мама ме тръпна, организирахме пианото. Един беларус кацна, пиано беларус кацна в детската стая. И аз почнах да малтретирам блока. Да, защото е малко трудно, така начинаеш музикант да репетира в къщи, всичко това, съседи отгоре и отдолу. Но пак педагога, как ме дръпна, вместо скучните класици, леки джазови пиеси с басостанутни фигури в лявата ръка, с солиращи функции в дясната. Я това джазче да видим, я този тук модерен музика от филми да видим. Ти искаш и нещо да извадиме по слух, да го изсвириме.
Как така? Тя вика, ето са приятна мелодия, ходиш на солфеж, солфежираш, знаеш какво е диктовки, нали, да познаваш тоновете в метрането. Също го прилагаме, за да извадиме по слух музиката. Чуй сега тази ръка, чуй тази ръка. И неусетно аз станах 10-ти клас, 11-ти клас. Много конкурси имаше по акордеон. Аз имах почетни грамоти. Един ден тя ме дърпа и казва, знаеш ли, че тук в читалището, в бившата поликлиника 14-та, репетира, вика, един джазов състав и мой приятел го ръководи, техният пианист заминава с родната казарма го зове, били се ангажирал да започнеш работа с тях. При което аз страха ме вцепени, викам как те са, нали, сигурно по ноти се четат, например, виста се свири, аз не съм готов, абсурд и така нататък. Не, вика, те са готини, вика, като мене, вика, мои приятели са, вика, ще започнеш лекичко, ще интегрират вътре. Това не е ученическа банда, това си е сериозна група, която... И аз отидах, наистина, преди художествен ръководител, също лека му пръст, който направи много за мене, Годо. Това е Годо, за който аз искам специално да попитам, защото той е някаква митична фигура. Годо просто беше митична фигура. Значи, усещате ли как от едно стъпало на друго стъпало ме прехвърлят хора, които ме мислят? Тоест колко важно е да попаднеш на верния човек, защото един отбор безсвестен треньор не може. Може да са наистина страшно кадърни. Така. Няма ли човек, който да му е ясно за тебе какво е най-доброто и да те бутне натам? Всъщност, Годо е човека, който казва на твоите родители, че ти наистина можеш да свириш. Да, при което, нали, баща ми, който един корав човек, математик, инженер, казва не, и мама, която иска да направи всичко възможно, за да се... Един родител е малко насляпо, той не знае детето му на къде ще избере. Може, нали, да тръгне да бъде инженер, математик, като нея, нали, но може пък да избере в другата посока. И Годо, след известно време, репетиции и така нататък, той ме слуша, че аз, примерно, свира нещо на Pink Floyd или нещо на Genesis, се опитвам едно соло на Тони Банкс да си свира, докато имам време там с техния синтезатор. И Годо ме тръпна един ден и каза, ти знаеш, че аз ръководя една рок група. Какво ще кажеш да свириш рок? Вика, ти си по-натам. Сега как го е преценил, че свинга ми липсва, нали, че блуз в момента ми липсва, нали, защото свингирането, тоновете, всичко това, тоно извличането в джаза е много функционално. Ти трябва да си много функционален музикант. Там не е само математика. Там трябва тоно извличане, да имаш въздух в такова, си компютър, там си жив. Нали. Ти просто си имал по-модерен поглед върху нещата. Да, вика, това. И аз в този момент имах едно гадже германка, която идваше за ваканциите тук. Тя ми каза, в рок-н-рол е много добре. Вика, дай да отидем да ги видим. И така аз попаднах в читалище Лилия Карастояна в далечния квартал на Надежда. Да, където слизам в мазето и виждам другото на коридора врата, отдясно врата и отляво врата. И отдясно на вратата пише Тангра, отляво на вратата пише Импулс, а по средата пише Орион. И по указанията влизаме в Орион. И знам, че е ученическа група. Обаче какво виждам? Първо мъгла. Яко пушене. Виждам един китарист с мустаци, който си прави нещо на китарата. Виждам друг с неученик, някакси несвойствено дълга коса за ученик, нали? Си забол китарата в грифа и свири на Scorpions. Let me take you far away, you far. Всъщност преди те основно това свирят. Да, че те свириха кавари на хард-рок. Кавари свириха и тук Scorpions, Judas Priest, на Camel свириха едни неща, много интересни. Camel
много слабо известна група в България, но пък уникално прогресив рок банда, нали? Защото и аз така сядам в ъгъла и те спират и един ме пита, какъв си ти? Тук има един такъв точно кинематографичен момент в книгата, който искам да цитирам. Те спират буквално, той махва с ръка, групата спира да свири и той те пита, какъв си ти, бе, пич? Аз разказвам ли, че Годо ме праща. Да, това е на Силви, на мястото момчето, което е. Така малко неглиже бях прият, обаче, повярвайте ми, се такива очи гледах. Такива огромни очи. Едни огромни тон колони, с надпис импулс, и бас ревербератори, колкото мен е високи, му човек да се завре. Това са колоните на групата Импулс. Да, те се оказа, после си навлизайки, че и Тангра Импулс, те много помагаха. Илия Кънчев, лека му пръст. Косио Марков, лека му пръст. Имате ли нужда от нещо? Децата имат нужда от това. Имат програма някаква, те свират. Айде ще ги вземем да открият, малко преди нас да посвират. Тангра си правиха репетициите горе в читалищния салон и ние сядахме в прасната зала, защото те свириха преди тура. Импулс. Или Кънчев, лека му пръст, имаше леля в Франция ли. Оттам идваше апаратура, идваха нови модели синтезатори, като космически кораби. Илия ме викаше, посвири, аз да си направя звук, който отиваше отсреща при тон режисьор, аз на сцената. Просвирам, дай вика нещо орган, дай сега вика някакво синти. И той си слуша и си прави, нали, звука. И тогава се сблъсках новите синтезатори, които сега през тези години назад, като погледнем са вече винтич синтезатори. Но до ден днешен в моя сет синтезатори в студиото имам винтич модели от тогава, които звучат невероятно. И както знаете, светът се върти. Какви бяха това? Интересно ми е да науча това. Juno 106 беше на Роланд един синтезатор. После аз си взех едно Juno 1 алфа, който беше полуаналогов, полуцифров синтезатор. После имах един Korg Delta, който изключителен аналогов синтезатор с бял шум, с розов шум, с 4 осцилатора, всичко на плъзгачи. Тоест позволяваше, докато свириш, да си правиш ефектите. Нещо, което примерно в този момент правиха Емерсън Ленкен Палмър, нали? Креативната най-изложба беше по този момент албума. Той свирики прави и върти фреквенциите, нали, атаките с остена, нали, нивото на звукорелиза, отзвучаването му. Да, това е много характерно това за се командва в реално време. арт-рока на 70-те години, прогресив рока. Точно, Yes, Vangelis, те имаха много силно синтезаторно присъствие по това време. И Genesis бих добавил. И те ли бяха хората, от които така първоначално се вдъхнови и бяха... така, голямото ми вдъхновение беше един член, друг член на рода ни, Войчо ми, който беше брат на майка ми. Войчо беше, във Варна живееше, и по майче, нали, ние сме варненци, от Варна идва рода по майче, нали. Войчо живееше във Варна и беше, може би, един от най-добрите диджеи в варненските дискотеки. И като такъв той имаше огромен набор от касетки и плочи. Когато ходих в къщата ни във Варна, говорят и значително по-ранните ми ученически години, той ми слагаше слушалките и ми пускаше Бони Ем, които бяха абсолютен хит, тотален хит по тези времена. Аз също ги слушах много. Да, пускаше ми Pink Floyd. Току-що бяха излезли, нали, в смисъл, бяха много известни с Ума Гума, с Реликс, с Давали, с The Dark Side of the Moon, нали, 73-та година. Значи, смятай, аз съм бил 3-4 клас, когато излязаха тези албуми. И всичко това в едно стерео на къса база, нали, през едни слушалки. Представяш какво впечатление може да произведат на едно дете. И всичко това комбинирано, примерно, с първичната сила на Sex Pistols, да речава, нали, което имаше касетка.
уникална такава музика, зареждаща, която е родоначалник. Нали? Аз обичам да си изразявам разклонение. Родоначалник на разклонение бяха Sex Pistols. Изобщо Вучо имаше много странна музикална култура, която хващаше Бони М, Sex Pistols и Pink Floyd. Нали? Разбирате за какво говоря. Но все пак той е артист, диджей, нали? Той трябва да има поглед върху тези неща. Той успя да ми предаде този поглед на мен. И даже стигахме от такива ситуации, които аз тихо се прокрадвал в неговата стая. Той имаше уредба Pioneer, дък с най-хубавите строки на волтажите и на... Това беше космическа работа в някакви години. Хубави копчета и аз, докато той спи с някакво момиче непознато в леглото, аз траки плея натисна, докато гръмнат колоните, Вучо ме гони с... нещо под ръка, свърча и пища, мамо, нали, защото и той накрая седиме закусваме и Вучо се захилил, вика, щаваме за музика ти прощавам. Нали, изобщо аз попадах в необходимите моменти, попадах на необходимото отношение и хора. Това е много важно, нали, да подкрепиш някой, да видиш в него бъдеще, да видиш него интерес и да подкрепиш интереса. Това за теб прави Годо. И аз завърших СМГ-то и така по една инерция кандидатствах в ВИАС, където влязах без проблем. Промишлено и гражданско строителство, но аз почти не се вясвах там. Ние киснахме на Синьото кафе, правихме турнета, събитията 85-90 са много сочни за България. Това също съм го разказал в книгата. Тогава се роди нашето второ поколение. Не без помощта на штурците, Киро лека му пръст, който страшно много ни помагаше, Киро Пеци Валди. Не без помощта на Фактор, на ФСБ, Формация Студио, Даниела Кузманова, която уреди в Балкан Том, ние да запишем една прочута поредица винили, комбинирани винили. И понеже те нямаха Балкан Том, бяха взели дали, а пък продуцентите Ивайло Кречовски, пак лека му пръст, Деян Тимнев, който е, нали, от към производствената част, беше музикален продуцент и ни помагаше. Решиха да колкото може повече от тези групи да бъдат вкарани в поредицата, затова се стигна до решението половинки плочи. Ние имахме половин плоча. Ние една страна свирихме с Орион, от другата страна пък беше на Субдибуло. Да. Имаше комбинации, нали, с конкурент, с Аера, нали, конкурент. Това беше много добра комбинация, защото чисто стилово много добре се вързаха двете групи. Погледнато е, нали, Субдибуло, ние имахме и съвместни концерти тогава. Ние работихме и с Дисонанс тогава, които не успяха да стигнат до плача, но това не означава, че Дисонанс не бяха велика група, прогресив група. Имаше Алегро, имаше много прогресив музика, към която обаче не се гледаше толкова касово, бих си. Тя не беше комерциална като музика. Не беше комерциална музика и като почваме вече настъпващия метал, нали, настъпващия траш, настъпващия пънк, който при много възсегнаха Контрол и настъпващия Dark Wave, който пък родоначалниците бяха Митко Воев и Нова генерация, нали, като едни от първите. Общо взето по-агресивните групи, като Ахат, като Ера, като Краш, имаше една банда, която пътуваше с нас, имаха така по-голям успех. Техните парчета бяха, имаше една соцдум радиофонични. Точно така. И радиото казваше повече от 2 минути, повече от 2,5 минути пиеса, 3 минути абсурд да те пуснат по радиото. Всъщност, хубаво ни свириме underground, нали? Свириме по читалищни салони, свириме по... Още нямаше клубове тогава, нали? И имахме нужда от тази подкрепа, да има медийна подкрепа. Имаше 2-3 журналисти,
Румен Янев, лека му пръст. Емил Братанов, който оня ден се чух с него, които слизаха с касетофончета в мазетата да ни записват репетициите. Те бяха рок-ориентираните журналисти имаше и примерно два вестника, които ни под Ритъм, нали, да не забравяме, Ритъм и Меридиан Рок Шоу ли беше? Помни го и него, да. Да, другите те два вестника също така пишеха статии, публикуваха и се опитаха. Имаше Рок Булевард по едно време. Рок Булевард! Да. Но нещата в нашата малка държава някак си не можаха да станат професионални. Не надминаха едно аматьорско ниво, ама не като аматьорски групи, по-скоро като аматьорска организация. Нямаше продуценти, нямаше къщи. За мен това е проблема от това време. Нямаше издатели, които да те поемат. Издатели, които да ти предложат договор. Които поне да помогнат в режийните, да се казва, за да можеш ти спокойно да мислиш музиката си. Продуцента като такъв липсваше в това време. Тогава имаше една концертна дирекция и толкова. Някак си всичко така остана на едно мърляво аматьорско ниво. Ние всичките групи от това поколение, което изборих, понаправихме записи, обаче сега като ги слушаме тези записи, просто те звучат ужасяващо, нали? На мен ми звучат хубаво, защото са ми така сантиментални, ми носят някакво усещане за времето. Да, те звучат винтич, нали? Те са си ретро записи, така е. Но няма да забравя, примерно, когато с Милена бяхме поканени на Сан Ремо. Те бяхте там 90-та или 91-та? 90-та година, да. На Сан Ремо Либерта, което беше издание, което беше посветено на вятъра на промените. Горбачов правеше тогава промени, падаха републики, раздробикаха руснаците, стената падна в последствие Берлинската и вятъра на промените. Те поканиха делегации от източния блок. Една делегация имаше състав най-популярната рок група, най-популярния изпълнителка, най-популярната балетна двойка. И не знам още какво най-популярно, но ние тогава работихме много силно с Милена и бяхме направили, нали, заявка за албума Ха-Ха, който последствие дозавършихме с Ера, но всичките парчата Нямам нерви, Машина за месо, нали, Нищото. Те бяха подготвени още от преди времето. Нали, Нямам нерви, още Тодор Живков беше на власт, когато го изпълнихме. Бяхме дали заявка за нещо много силно и затова от концертна дирекция ни пратиха пакетно. Орион с Милена. Но имаше изискване, тъй като съпортни участия щяхме да имаме покрай фестивалното участие, съпортно участие в дискотеки, съпортно участие в сборни концерти с другите делегации. И те казаха, носете си и лента, нали, защото за Рай ще направим рекламен клип, който няма да е наживо, ще бъде плейбек. Във връзка с телевизионните изисквания. Когато дадохме питата, която е прана в най-доброто студио в България, Балкантон, като дадохме лентата, те бяха големи пити, магнетофонни, техника се обърна с усмивка и каза, това няма да се прави никога. Добре, вика, това са ви демо лентите, дайте оригиналите. Не се нали реагира така? И аз казвам, това е супер обезкуражаващо. Това са оригиналите, той вика. Сериозно ли? Той вика, пич, погледай как децибелите, погледай колко шум има тук. Вика, къде е правено това? И аз мълча. И те почват да филтрират, да решат честоти, да се опитват да го създълби, нали, да го оправят записа. Точно това беше ситуацията на нашето поколение. Ние имахме страшно много идейни автори, прекрасни текстописци, нали, и Владо Попов от Контрол, и Воев, и Малковски в Ера. И Милена беше с голям създател на текстове. Изобщо имахме визията наистина рок-н-рола да се пее на български. Това, което следихме
от Штурция, ФСБ, Сигнал, Тангра, Фактори и така нататък, които също се реализираха. Да речем, да, защото властта не е разрешавала да се пее на английски и така нататък. При нас вече просветваше. Нали? Комсомолците си казаха, по-добре дръж врага си наблизко и почнаха да ни правят турнета. Комсомолците. Почнаха да се появяват млади банди, които си пееха и на английски. Те казват ми, що рока се пее на английски, нали? Обаче, като че ли нашето поколение имаше идеята да използва текста и музиката, текста да бъде като допълнителен инструмент, както обичам да казвам, като радиото и телевизията. И двете ги чуваш, но по едното виждаш повече. Да. Идеята на текста беше всеки да проумее за какво пееш, за какво му разказваш, а не do you speak English or speak English or die. Нали? Във време, в което никой не говореше английски, тогава текста на песните беше просто част от мелодията и не значеше нищо за нас. За вас. Аз лично се чувствам много добре, когато чуя се какво ми разказват. Точно това се случи с мен и хората около мен, така поколението моето, защото ние бяхме адски въодушевени от това, че в музиката, която ни харесваме, защото е нещо много свежо, можехме да чуем нещо смело като текст и ги научавахме наизуст и го правихме с такъв огромен кеф. Това беше всъщност първия случай, в който ние имахме желание да научим текста на някоя песен. Точно така. И това е основната роля на рока. Да. Да те надъха, да те направи социално съпричастен, да те накара да извадиш позиция, да подкрепиш позиция или да извадиш своя позиция. Това е идеята на рока. А не да си клатиш главата в такт или да си пинеш добре и каквото свират. Всъщност, тези от хората, които ни гледат, които си купят тези хубави книги, тук ще открият твоите текстове на песните. Да, тук има много... Моята идея беше, аз започвам с фразата "думите отлитат, написаното остава". Да, това го има на латински в самото начало на книгата е написано. Да. Една от любимите ми фрази, нали, че това може би първия лист, нали, и да, верба волант, скрипта, манент. Точно така. Това е моята идея. Аз тази книга не съм написал, аз не съм професионален писател. Моята идея е един читател да получи разказ от първо лице, единствено число, което не е минало през редактори, което дори да има някакви литературни или граматически грешки, дали може да не е написана по правилата, нали? Но книгата се постарах да я направя така, че да не тежи. Карах рисунки, ескизи на мои приятели, вкарах текстове, които са разпръснати, карах снимки от личната си фонотека, включително фототека ли, как да го нареча, както и снимки на мои приятели, фотографи, които са ме съпътствали през цялото шоу и този керван, нали, и хората... Книгите са изключително богати на снимков материал и това е едно от предимствата им. Да, например, много малко хора знаят, че един от първите басисти на Орион беше Васил Петров. Аз като го прочетох бях изненадан, защото аз това не го помнех. Васил е убийствен басист. И за разлика говорим за Васил Петров, джаз певец, ако някой се чуди за кого говорим. Да. И когато пише книгата и му се обадих на Васко, вика, леле, Адриане, къде ме върна ти? И тогава си спомнихме, че в консерваторията за кандидатство, защото него го приеха в консерватория, той не отиде тогава в армията, не отидохме в армията. Имаше такова правило, ако си прият, може да го изкараш, пък по-късно да... Помня го това, да. И имаше такъв... Един от предварителните кръгове беше волна програма. И Васко беше си написал 2-3 парчета и аз тогава бях почнал да пиша един от първите парчета авторски на Орион. Бях вече заявил позицията си, че... Кой много ми е интересно. Да, пичове, няма да свириме чужда музика. По-хубаво е да свириме
собствена музика. Да, абсолютно. И тогава написахме първото ни парче, с което, ако не се лъжа, излезе 12 минути парче. Реален свят. Което и до ден днешен си го помня. Представи си път в перспектива, който някъде в далечното отива. То не влиза в албума обаче. Не, даже и не можах да му намеря и репетиционен запис. Защото аз се хванах и миналата година събрах почти всички репетиционни парча, всички бутлег парчета на Орион от концерти и направих един двоен диск на Орион. Включително в единия диск вкарах всичките бутлези и репетиционни парчета, а в другия вкарах всичките студийни неща на групата. Го направих изключително и само в 50 бройки колекция, ръчно изработена за членовете на групата и за близките фенове. И се оказа, че намерих всичките ни парчета, успях, независимо дали в студийна версия или в бутлег версия или на репетиция разсвиране, само първото ми парче не можах да го намеря някъде по касета. Въпросното, за което става. Да. Но да се върнем на моя разказ, че нещата трябваше да се пеят на български, защото те разправяха и Васил Петров, тогава му написах текстовете за парчетата, с които го приеха в консерваторията. С Васко си останахме прекрасни приятели и той каза страшно, вика, се радвам, че се взел с тази история и изобщо всички хора, на които им се обадих да си спомнят, защото аз примерно имах един период, който свирих с Контрол. И там направихме едно знаменито турне с такива приключения и звънях на контролците да се съберем, да си припомним как бяха нещата. И си читай, ти ще пишеш книга, браво, много добре, нали, и така нататък. И всичките тези приключения, нали, съм ги описал. Тоест, това не е книга, те ни биха, ама те ни арестуваха, те не ни разрешаваха. Не, това е книга, в която ние правихме каквото искаме да правим. И това беше нашата мечта. Ние искахме да свириме рок-н-рол и да правиме турнета и да правиме концерти. И колкото да ви е странно по това време, аз имам една година в тефтерите, която от 365 дена година, ние имаме 262 концерта. Такова нещо в наше време не можеш да направиш и да постигнеш. Всъщност ти си озаглавил така подзаглавието на книгата "Рок-хрониките на Адри". Да. Това е много точно определя какво всъщност ще прочетете тук, защото става въпрос наистина за рок-хроники, като първата част е така в по-общ контекст. Музиката, която се случва в това време. Втората част е романизирана биография на групата. Да, значи втората част имах огромно желание, тогава имаше някъде бях прочел, че филмовата общност иска да направи рок филм, иска да търсеше се идея за продължение, примерно на Оркестър без име. И аз имах такава идея и затова в книгата е направена доста филмово. Облачните шалове на Витоша се разказва за една млада група, знаеме, която се почва, нали, малко е имало този приказен момент на романа, която се почва в едно мазе на една стара къща в Горна баня, в полите на Витоша. И също моите герои, нали, гледат планината, която ту е намусена, ту е слънчева. А аз, пишейки за тях, съм в 23-та година и съм, примерно, не успял писач на политически шаржове и политически скетчове. И прескачаме така, като филмово, малко филмова е постановката. Те се качат нагоре към оная 89-та година, а аз слизам надолу към същата година, където поколението избухна, емигрира, изчезна и се пръсна по света. Това е причината всъщност групата да се разпадне. Точно така. Това е нещо, което уби много неща. Нали? Просто тази, как да кажа, ако сравним с слънчево изригване, това събитие, то може да е много красиво, нали, но помете много неща. Промени страшно много съдби, особено на хората от нашето поколение. На мен ми причини огромна мък, защото изведнъж този живот, който беше изпълнен с революция, този въздух, който беше изпълнен с цветове,
Времето на надеждата, големите надежди. Да, големите надежди, всичко се спука и хората изчезнаха. Тези, които мислиха, тези, които правеха, едно 80-90% си биха към шика и заминаха извън. Това се случва след като вие бяхте в Германия и... Да. Бяхме и в Италия, и в Германия, имахме предстоящи договори с шведски телевизии. Беше момента, в който се събрахме в едно общежитие в Германия и групата каза, ние решихме да останем. И аз бях единствения, който удари контра и казах, вижте какво. Аз вярвам, че нещата ще се оправят. Имаме предстоящи договори, имаме визитни картички на Сараево, бяхме в Шлезвиг-Холщайн, Германия, бяхме с една немска пънк група Дикиоп на турнета. Продуцентите почнаха да ни надушват и да ни дърпат. Викам, отварят ни се вратите, отварят ни се възможности да пътуваме, защото преди не ни пускаше държавата да пътуваме. Нямаше как да излизаме. Дайте, викам, ще спечелиме бели пари и си ги харчиме в черна държава. Дайте така да го направим. Не. И те всичките категорично ме игрираха, плюс Милена. А пък аз единствения си хванах самолета за вкъщи. И на летището едва ли не Ера ме взеха веднага да свира с тях. И тогава попаднах в приказната страна на Малковски, който едно огромно слънце, което излъчва страшно обаяние, чар, текстове, музика. Той човек много липса на българската сцена. Да, изкарахме една година с Ера и вече, нали, ударите на... Защото държавата тя спря да работи, камоли, нали, някакви концертни дирекции, някакви концерти да има, нали, стана мъртво. Просто хотелите, къде ходихме, всички бяха обковани с дъски. Работеше само по един етаж. Нямаше вода, нямаше ток. И то не върви да репетираш 2 часа, има ток, 2 часа няма. То не става така. Хората по Мадам Породозем седяхме на сладкарниците и гледахме как им носят водоноска и на където ходи водоноската и опашката ходеше след нея. Станаха свирепи времена. И тогава направихме Ермолък с Малковски. И успяхме да изследваме тези 2 албума, които до ден днешен са, нали, водят ни от уникалните албуми на българския рок. Абсолютно така. Защото успяхме да съчетаем моето прогресив мислене с Иваца от Орион, с метал мисленето на Малковски, който беше вече създал Ореол с Ера. Този барабанист Орлин Радински, който е не само той родит джаз музикант, рок музикант, прогресив музикант. Успяхме да направим просто да хванем магията. Защото да хванеш в магия един екип, било то музикант или един екип автомонтьор или пък един екип, да направиш екип е странното и най-важното. Защото това е гаранция, че ще има живот тази идея, нали? Защото най-големият проблем сега примерно на младите музиканти е, че те не могат да се задържат около, нямат гравитационен център. Нямат фокус. Нямат фокус, да. Те се разхвърлят, дърпат ги там, тук кинти, там кинти, те си слагат пердето и уникални инструменталисти почват да вадат кинти, нали? Което не е музиката. Ние не отивахме да правим кинти. Напротив, ние знаехме, че няма да има кинти. Тогава всичко беше много идеалистично. Да. И някакси изкуството беше заради самото изкуство. Вижте какво, сега светът си е на участъци. Знаете, имаше предкласика, имаше класически период, имаше класически рок с Beatles, с Елвис Пресли. Нали? По-късно се появи това дърво огромното с Deep Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath, тежките групи, които почнаха да определят разклоненията. После се появиха компютри, почнаха да се появяват New Wave, Dark Wave, по-синт ориентираната музика. Да, синт поп се появи като течение.
И после вече от новия век нещата почнаха да се извръщат, защото то е нормално. Преди може би да бяха 5 групи, после станаха 500 групи, след това станаха 5000 групи, сега сигурно са 500 милиона групи. И сега виждаш, че тук вече шаха е друг. Как да те забележат? Да. Защото вече всичко е измислено. Всичко е измислено, всичко е направено. Да. Някои казват, ние ще свириме ретро, ще се върнем наобратно. Други казват, ние ще свириме голи по бикини само, нали? Да. По цици, нали? И така нататък. Силно ще ни забележат, нали? Почваме да се правим на маймуни. Други са просто съвсем откровено трибют групи. Те просто копират нечия музика. Трибюти. Значи, просто трябва си момента, който е съчетан не само с музиката. Трябва да си момента, социалният момент, политическият момент. Този свят има много компоненти и затова един екип, той е повлиян от всичко това и той е някакси вътре в тези неща, за да успее, нали? Всички казват, не искам още ермалък, искам още ермалък. Да, но моментът е отминал. Много си прав. Да, нещо с времето си. Да, имам приятел, който казва, колко ти трябва? 1 милион. Давам ти 1 милион, направете албум. Как ще стане това нещо? Не става това нещо. Да, много ми липсва Орион, например, защото аз съм така пристрастен към прогресив рока. Държиме връзки с Боб и с Валери. Лека му пръст, Иваца почина. Валери, знаеш, че той направи много така силно. Писал съм и за това нещо. Аз съм в книгата всичките ми приятели съм проследил пътищата им. Да. Нали? Там кой с други имена, но да говорим за... Той се хвана с лейбъл на Бил Гулд и направиха Culture Shock. Culture Shock една банда. Да, една банда, която има популярност и в България. Балканска, тя е балканска смес. Да. Той е българин, Джино има от Черна гора ли беше? Има македонец, има такова, има американци, барабанисти и саксофонист, да речем. И малко такава... Те имаха няколко много успешни турнета в Европа, издадоха няколко албума. Брат му на Валю, Оги Кьосовски, който също беше в един период барабанист на Орион, последствие стана титулярен барабанист на Контрол, нали? Брат му също време на време свири с него по концерти и го озвучава, но нещата стават все по-размити, защото няма наистина нищо не изкристализира. Правят се реюниони, ето, примерно идват Guns N' Roses и Guns N' Roses бяха последната рок-н-рол група на земята, според мен. И какво събраха? Защото кинтите не стигат. Заради пари, да. И резултата не беше това, което всички очакваха. Катастрофален резултат. Абсолютно, да. И изобщо... На мен много ми приличахте в тези времена по някакъв начин ми напомнихте групи като Сага, които аз много обичам. Канадската Сага. Музика, да. И затова така с огромен кеф ви слушах, защото има много общо между двете банди. Бяхме почнали, от началото почнахме много филмово. Парчетата по 12-15 минутни парчета ни почти не се обявявахме между песните. Преливахме ги точно на принципа на Флойд. Едно парче преливаше в друго парче. Да. Бяхме почнали малко точно повлияни от желанието на времето и понеже ние бяхме по-меки, не толкова агресивни, имахме възможност за радиопрослушване. Направихме няколко така по-хитови, по-кратки неща, нали? Нещо, което го забелязах и в Ермалък. В Ермалък е едно, което спечели наградите на Ритъм за най-продан албум на България. Той беше изключително на този принцип, без мерене на време. И това флойдовски, докато лично втори албум на Ермалък е малко по-концептуален и парчетата са разделени и са по-кратки, 3, 4, 5 минутни неща, нали, които дават възможности за радиоизлъчване. Така, нали, идеята беше, нали, да има по-голяма достъпност. Търси се, нали, достъпност до масите. Нали. Всъщност в албума ви парчета звучат по този начин в половината част от албума, който разделихте с Subdival, защото там са
така по-кратички композиции, но изключително стегнати. Ако забелязваш и като неща, които се пее като текстове. Парчето новини. Новини започва с истински новини. Да, новините, където от радиото. Вкарахме от радиото. Има семпъл с започваме с самолетоносача на американските военни сили. Они пишат едно, други пишат друго. Придите к нам в бараки. Нали? Защото Voice of America бяхме свалили. Да. И всичко това е вплетено в музиката. Открити, чудни, опъркващи новости, цифри, безмислени. Този текст го има и тук. Скорост. Това е великолепно парче и за откриващо парче за албума е леко самбъл долу, добър избор. А пък парчето за Greenpeace това ми е супер. Уникално парче. Да, Rainbow Warriors е уникална работа. Войници на дъгата, но и така се казваше техния Войни кораб. на дъгата, да, точно така. Търся тези войници на дъгата. Там и това синт ми прави огромно удоволствие. Просто е великолепно парче. Няма слабо в албума. Те са само 5 всичко на всичко. Но сте направили на който стои, нали, за човека. Направи зелени пътеки. Те бяха много модерни по това време, Greenpeace. И пуснаха един двоен албум тук, който Балкан Том за щастие лицензираха и го издадоха. И също беше и с Ера, и с Ер Малък, нали, нещата, които издавахме като текстове. И аз и до ден днес се срещам с фенове им, даже утре им среща с фенове от Кюстендил, които знаят всичко на Исус и казват, Боже пич, това вика се едно сте го писали вчера на Ер Малък 2010 година. Помниш ли го това парче? Днес реших, ще изляза вън. Много ти правил нас съм. От албум е? От втория албум. Забел съм вече. Виждах се, каплувам в зелена вода, но съм да се препичам сред зеленина. Няма такива места. Това беше и якото на българските текстове. И да не забравяме, че градът на Ера и на Ер Малък, последствие, спечели Златен Орфей. Да. Ние спечелихме в първото, то майче единствено такова издание. Рок Орфей, нали? Ние спечелихме Златния Орфей. И всичко започна от една книга на Клифърд Саймък, че градът е един анахронизъм. Така е цитата, мотото на парчето, с което започва. Мъртъв град и мъртви хора, влюбени в цяла една, някъде да се затворят насаме, да изкрещят, ще бъде късно. Да, разбира се, да. Как това беше култово парче? За мен всяка една песен ми е дете, нали? Защото всяка дума ние сме подчертавали и слагали сме акценти музикални, да го доукрасим този разказ, да стане с музика. Как се пренастрои обаче от така по-лирични, по-романтичен звук в прогресив рока на твърдия рок, който Любо наложи като стил? Много ми липсваше през цялото време като прогресив музикант. Прогресив рока е неагресивна, тя е мека музика, нали? Да. Тя е музика за душата, тя е публиката да седи на столове. Да не е права, да не се точно така. Но в по-твърдите стилове, в метал, в траш, има друго предизвикателство. Там не е толкова си в текста, там енергията си в енергията. Просто тази енергия ми е липсвала и се радвам, че успях да се впиша и да улова, защото все пак в тези стилове водещи елемент са китарите и барабаните. Много малко метал групи са с клавири, нали? И клавира не е толкова експресивен. Той е по-скоро фонов пълни с честоти, даващ тежест, даващ напрежение, нали? Малко... Това има преди, защото, например, във Войни на дъгата твоя така клавир е изключително важна част от парчето. Точно това. И в момента ми звучи дори в главата. И в един момент трябва да застанеш на втора линия, защото в музиката на Ера вече там китарите са изнесени на преден план. Да, изобщо първата линия никога не ми е била цел. Групата е важна. Групата да постигне целта си. Да забие стреличката там, в сърцето на слушателя. Да му вземе къл. И дори погото да не стане, погото пак е израз на отношение, на ярост, на така нататък. Говорим за концертна енергия и всъщност третата част на хрониките е точно за това нещо, защото там
читателя може да преживее емоцията от случването върху и около сцената, всичко, което се случва там, с цялата тая суматоха, която е покрай организацията, с фенките, които чакат там някъде отзад за сцената и така нататък. Роуди беше моята благодарност към хората, които са съпорт на музикантите. Роуди е термин, с който световния рок обозначава тези хора, които работят около и върху сцената, да. Правят звука, занимават се с инструментите на музикантите, с храната им. Те правят всичко възможно музикантите да мислят само за музика. Това са едни хора, които в повечето случаи са несбъднати музиканти. Обикновено така, да. Те идват 2-3 дена преди музикантите. Правят акустични измервания. Строят огромни сцени. Някой път 3-4-5 етажни блокове. Справят се с много тежки климатични условия. Защото всичките колони, разперени на тази височина, са като платно на лодка. Съпортват целият концерт. Не случайно съм написал в книгата, че на сцената тече един концерт. За сцената тече друг, съвсем друг концерт. Музикантите се покланят, обират овациите и отиват да ядат на афтърпарти или в ресторанти и така нататък, докато техниците почват да събират апаратура. Започват наново, да. Залата или сцената, това, или пък театър отдавна е празен. Няма живо душа, но техниците палят един фенер и почват да събират микрофони, стойки, инструменти, покриват се с найлони, ако завали, ако такова, нали. Всичко това свършва на тъгата към 3-4 през нощта. Те са умрели от глад. Няма къде да ядат, нищо не работи. Представи си в Стара Загора и слизаш, то в 8:30-10 всичко е затворено, камо ли 3 през нощта. Те търсят бензиностанции, ядат някакви неща. На другата сутрин шефа на екипа ги вика в 8 часа, спът 3-4 часа, отиват в 8 часа, почват да разглобяват на ново скелета, сцени, така нататък. Почват да ги прибират като тетри с камионите. Палят камионите и тръгват към следващия град, който ги чака. Те трябва да се разпънали, защото музикантите ще дойдат сега. Моята книга Роуди, като че има най-голям успех, защото изключително търсенето и аз там вплетах една много тънка любов и я преплетах. И момичето, което е част от тази любов, е групи. Групи. Английският термин за die hard фенове, следват групата навсякъде. Фенове, които следват безотказно групата си във всички точки, където и да е. При първа възможност са при нея. Това момиче не е измислен герой. И моите техници не са измислени герои. Те са истински герои са. Това прави книгите особено ценни. Да, аз съм ги събрал. От много турнета съм направил едно виртуално турне. Като, примерно, от едно турне съм взел концерт в Стара Загора, друго турне концерт в Русе, от трето турне концерт в Варна. От различните екипи, с които сме работили, съм събрал ярките имена и тези, които са ми взели акъла като специалисти и техници, съм ги събрал в тази виртуална група и съм ги пуснал в едно аналогово време, където нямаше GSM и лаптопи, таблети и така нататък. И всичко беше аналогово време. Което е за мен също много важна черта за рок-н-рола. Защото истинския рок-н-рол, 60-те, 70-те, 80-те години, всичко е на джакове, канони, куплунги, тон-колони, всичко се смесва на ръка и на ухо, няма компютър да ти помни различни сетове, състояние на плъзгачи и така нататък. Всичко се прави в реално време. Както по-рано в разговор казахме, аналоговите синтезатори. Всичко правиш в аналогови. На ръка. И няма да се брала. Тогава с Орион свирихме един огромен фестивал във Видин, в спортната зала, където беше фестивал за рок групи. Може би от малкото фестивали тогава, но си спомням, че
Бяхме всички, Дисонанс, Контрол, Ахат, Ера, Орион. Залата се пръскаше по шеловете, 2-дневен фестивал и Кирил Маричков накрая раздаде награди. Най-добра група, най-добър изпълнител, най-такова. И той каза, искаме да дадем една специална награда за най-добър клавирист. И той вика, наградата даваме на Адриан Иванов. Той каза, как ги правиш тези неща? Толкова два синтезатора, с различни бленди, с различни светове. Вика, как вика всичко това го съчетаваш? Ти си невероятен блендаджия. Блендаджия. Много е прав за това, така е, наистина е така. Да. И после не забравяй, че имахме също един много такъв интересен период с Милена, където се наложи да свириме ха-ха като цяло един уникален албум. В ха-ха има много пънк, но има и много театър. Много театър има в нищото, защото аз, когато разбрах, че Орион, да. Милена свири с Орион, това беше момента, в който ви видях по БНТ в едно късно вечерно предаване Формула 5. Да, Формула 5 имаше. Където чух това парче и аз бях вау. Защото беше... това беше много различно от всичко, което до този момент Милена беше правила. Значи бяхме... Очевидно и бяхте повлияли вие с вашата музика, защото беше нещо съвършено ново. Във второ тон студио на телевизията го записахме и огромни благодарности за Валю Ветов, който почина, и неговия помощник, последствие шеф на студиото, Тодор Лечев, на Иван Лечев, брат му. Да. Които ние страшно много глупости искахме да направим и те ни уедисаха на всичко. Защото парчето нищото е със страшно много аудиоефекти, които ние, нали знаеш, платени са 8 часа и за 8 часа трябва да свършиш. Няма време по фонотеки да ги търсиме, звукови фонотеки. Скърцане на вирига, скърцане на стара люлка. Знаеш как сме го правили? Кофата с вода в една стаичка. До кофата стига Маркуч, който излиза под вратата и един отвън катуха. Като духне и той въздухът. Да. И то каже плюк. Горе го записваме с микрофон. След което записа го връщаме като обороти. И той почва да клокочи като лава. Да. Като върнеш оборотите, нали знаеш. По същия начин, примерно с Контрол, когато записвахме най-щастливия ден. Дали? И ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си далеч от мен. Ля. Детските гласчета всъщност не са детски гласчета. Нормално записани, но оборотите са вдигнати. Подозирах това. Да, за да се получи този... Вие сте били първите, които са правили такива семпли. Да, семплите правихме. Много интересен семпъл. Бях чел в едно звучаване на Уембли, Pink Floyd го бяха използвали, връв, която е, правиш един възел, чашка за кафе взимаш, пробиваш дупка в чашката, пъкаш връвта, така че възела да я задържи на чашката. И хващаш основата. И понеже насмолена връвта, слагаш микрофон. В момента, който почваш, хванеш връвта и почваш да си плъзгаш надолу, то се чува едно а чашата е резонатора, който се записва. И се получава невероятен ефект. Примерно. Много експерименти. Просто страшно въображение, да. Да, много експерименти правихме. Тя самата с гласа си тогава експериментираше. Нейният глас, тя е уникален албум. Просто този албум, откъдето и да го погледнеш и нямам нерви, и лошо, и машина за месо, и никой не пита защо. И предвид, че в нищото правеше такива експерименти с гласа си. И като прочетеш първата книга, като се сетиш, че с Милена ние отраснахме като деца, заедно ритахме на игрището, играхме баскетбол, ходихме на училище заедно и тя като седеше с синята униформа и с бялата якичка и с панкарския гребен. И около нас нямаше хора. Всичките бяха на 5 метра отстрани, гледаха ужасено, разбираш. Такива бяха странни времената. Всичко беше много интересно и за мен тези книги са ми едно връщане, машина за времето. На мен ми подействаха по този начин и ми беше изключително приятно да се върна в едно време, което като време не беше окей, но беше окей, че бяхме млади. Тогава се създаваше нещо много
искрено, истинско и ценно в българската музика. Имаше революция във въздуха. Да. Обаче не като тая революция в момента. Което не води нещо до нищо. много изнасилено, нали, и неясно. Нали, просто... Първото ви парче започваше новини с новина, която преди малко коментирахме. Какви са новините за теб сега? Честно да ви кажа, аз съм отчаян съм от всичко. Нали? Защото страната е красива. Страната е богата. Море, планини. Нали? В България го пееме това. Обаче страната е управлявана от едни уникални идиоти. Кръгли такива, завършени. Това са хора, които не виждат по-далече от носа си. Любо Мълковски много добре го каза тогава и нямаше млад човек, който да не знаеше текста на "Не е лесно да си тиква", Да, не е лесно. което сега в това време е много актуално. Да. Обществото винаги, нали, се опитва да те постави на колене, нали? Това е. Да. Какви са обаче музикалните новини за теб сега? Защото мен ми се иска да ми кажеш някаква добра новина по отношение на, да кажем, някакво събиране на групата. Абсурдно едно такова събиране. Някакъв концерт поне. Аз в последната глава на първата книга съм дал либретото на един албум, върху който работя. Това са двойни електронен албум, който записвам и моята цел е до края на лятото да го издам. Преди това имам една друга цел. Подготвил съм един сборник разкази, който няма да е рок-хрониките на Адри, ще е разказите на Адри, които разкази са моето виждане върху света. Не става дума за музика. Да. Но моето виждане е за нещата, естествено, пречупени по мой си начин, свързани с бъдещето на изкуствения интелект, с бъдещата политика на света, който в едно много опасно и такова лудо положение, където се забравят смисъл на думи като емпатия, гравитацията се усуква по друг начин. Да. Но това няма да бъдат разкази за някаква дистопия или нещо такова, просто не. твоята гледна точка върху всичко, което в момента те се ще случва. бъдат отново така в една съвместна работа с Емил Вълев, Виолетовия генерал, който аз много обичам. Той е невероятен художник, артист. Наскоро го гледах на концерт. Така и Емо Вълев ще участва със свои картини. Аз обичам да правя такива колаборации между артисти. Това, което е на корицата, е неговата картина, която пиеме си вино и аз му казвам, пич, дай да ползвам за корица. Той казва, нямаш ли проблеми. Викам, добре, дай нещо такова. Ами вика, купи си картината. И аз си купих картината. Да. Много хора като него, като фотографите Стоян Гребенаров, като Нели Воева, на Митко Воев съпругата, които ми дадоха възможност да ползвам и тяхното изкуство. Както той ми даде картините си, Огнян Цеков, който също ми даде картините си, те пък дадоха фотографиите си, нали, фотографските права, абсолютно безвъзмезно и за идеята да останат за историята. Нали. Затова тази книга е... Аз си намирам за много ценна и смятам, че нашите зрители трябва да си я купят, защото аз се гордея да имам тези 3 томчета в библиотеката си. Имам така и привилегията да имам и автограф от тебе. Да. И предполагам, че това би могло да се случи с всеки един от зрителите ни, ако пожелаят да притежават копия от твоята книга. Те могат да направят това? Ами да, могат онлайн от сайта на издателството, което им изпълни печатната услуга Фабер. Също в сайта на Сиела онлайн могат да я закупат, сайта на StoreBG. Да. Мисля, че и в Хеликон и в Orange също могат да си я поръчат. И могат да се свържат с мен. Да се свържат с мен, да ме потърсят във Фейсбук. Веднага ще излезе, като напишат Адриан Иванов. И аз си продам почти сам книгата,
защото тази ситуация с българските книжарници, които взимат 50% от баркода, е много неприятна. Това е безумна история. Да, но това е ситуацията. Или се навеждаш и не взимаш нищо, а те взимат 50% без да са направили нищо. От труда ти, да. Нали? Опитах се с някои издатели да говоря, да се подпише договор и така нататък. Не, те имат възможност след 3 години, те имат възможност след 5 години, защото имат много неизпълнени договори с западни издания и така нататък. И в един момент стигаш до идеята, че днеска си жив. Тебе утре моята няма. По-добре е да го направиш сега. Защото в един момент щрак и мрак. И затова взех решение. Това са мои пари, всичко съм си направил сам. Ти си издаваш сам, да, изцяло. Да, но става много трудно. Онлайн трудно се продават нещата и... Може би това е причината, защото ако хората я виждат някъде на рафтове, те биха посегнали, биха си я купили, но вече знаят, че се намира в сайтовете на всички тези издателства и книжарници. Каквото и да е, колкото и да съм го направил като турист, като нещата имат цена. Не мога да им подаря на разпространителите книгите си. Няма да стане. В случай, точно така. Това е трудът и личният. Между другото, много хората са в моето положение. Аз съм чел книги, които са сам издат, които са на уникално ниво, които са много по-добри от Крабашлив, Господинов или който да е хитаджия в момента. Нали? И защо да го коментирам това, защото наистина съществуват такива книги. Да. И аз смятам също, че моите книги са на много високо ниво. През книжарниците има смисъл, ако продаваш някакви огромни тиражи и може би дори това не осмисля нещата до край, но хората вече знаят, че много да те огромни тиражи в тази малка държава. Колко хора четат книги? Да оставим на страна, че при поколението, което идва, чете компютри. Книгата се превръща в нещо, което е винтидж, нещо ретро. Точно така. За мен има стойност това да я притежавам в точно този книжен вариант, защото другото е някъде там, където не го виждаш и друга стойност има. Същия съм аз. Чуя някаква интересна група, нещо Петрок или нещо се върти по нета, интересувам се, намирам оригинални им диски и си го купувам. Или плочата им. Точно така правя и аз. Просто защото аз имам рафт с учебници вкъщи. Имам 10 албума на Pink Floyd, имам черния албум на Металика, имам Емерсън Лейк Палмър, картината на изложба, имам албуми, които са учебници за мен. Това са моите учебници. Това исках и да те попитам, каква е фонотеката ти, защото преди малко споменахме Genesis, споменахме Сага. Имам Led Zeppelin. На Сага да си призная, нямам нищо, но имам други канадски неща, които са интересни. Сага имам на Кемел неща, на Ху, имам неща на... По-класически банди. Да. Сага са ми малко по-леки. Те са малко по-попи. Да. През 80-те години, особено, защото аз имам всичките им 80-те албуми. Войвод ми звучат по-интересно, нали? Да. Пак са канадска банда, нали, която Ръш, които са уникални. Те са старен вече прогресив, да. Да, уникални. И наскоро така ги видях с една жена барабанист, която, нали, почина Нил Пирт. Уникална банда. Това е групата, която бих искал да видя на живо. Какво гледаш на живо? Общо взето всичко гледах. Запад гледах на Стадион Локомотив. Кели Минок, Сър Елтън Джон гледах. Опитах се Майкъл, докато беше жив, да го гледам в Букурещ. Леди Гага гледах. Депеш Мод гледах в Италия. Так му бяха издали албума с Розата. Тина Търнър. Гледал съм наистина много неща, нали, но Ръш не можах да ги гледам. Може би нещо като to-do лист. В to-do листа са. Ако кацам в Европа, по някакъв начин да ги гледам. Да не се случи това нещо.
Това, което направихме в разговора днес, беше нещо като тизър на това, което могат да прочитат хората в книгите ти, защото идеята не беше да ги преразкажем. Хората трябва да си ги купят, за да ги прочитат. Да. Там има много интересни подробности, които днес така не споменахме, не говорихме за тях, но ще останете много доволни, ако си ги купите, така че направете го. Това е всъщност нещо, което може да направите, както вече стана ясно в сайтовете на въпросните книжарници, които споменахме, но най-добре е просто намерете Адриан Иванов в Фейсбук, направете връзката с него и там може да получите книги с автограф лично от него. Чакам с нетърпение това, за което ти спомена вече, книгата с разказите, защото ние си говорихме за това преди да пуснем камерите, но вече го казахме. Казват, дните на земята не се броят. Тя ще бъде уникална книга. В смисъл има 20 разказа, които са потресаващи. Кратки, с точна хирургия. На какъв етап е работата ти по тая книга? Готов съм, имам няколко идеи, 2-3, които искам да ги разработя и да излязат разкази от тях. Но дните на земята не се броят. Това е нашата радост, че съществуваме. Защото може да сме сами в космоса. Може. Точно в този момент. Никой друг не съществува, да. Да, абсолютно е така, много си прав. Нямам търпение да приключиш работата и по този си проект и така да го видим. Сигурен съм, че ще ме реално един ден съществуваш и да си поговорим и за него. Окей. Това е така, че моята философия. За днешния епизод това е, което искахме така да ви кажем и да ви обърнем. Аз лично ви обърна внимание на тези книги, защото са нещо, което е много важно за така българската музика като цяло. Това е част от най-важната епоха от историята на българския рок, втората вълна в българския рок, към която аз лично имам пристрастия. И така, още веднъж ви казвам, потърсете Адри в Фейсбук, вероятно имаш и някъде друга да е профил. Фейсбук Адриан Иванов, на български и на латински винаги ще излезе. Да, пуснете си в YouTube, намерете албума на Орион и си го пуснете, доставете си това удоволствие. И ще очакваме отново да те видим, когато книгата излезе вече и бъде факт. Sound Police. Един от героите ми в третата книга. За него ще научите в третата книга. Така че, пак ви казвам, направете го, купете си, доставете си това удоволствие. Адри, много ти благодаря. Аз ви благодаря. Беше ми изключително приятно да си поговорим, защото така за любими групи винаги си говоря с удоволствие с хора от тях. Приятно впечатление ми направи, че вие сте единствените, може би, които предварително дойдахте при мен, купихте си книгите, прочетахте ги и ме интервюирате възоснова на познанията си. Аз смятам, че така е правилно. Така е верното, защото много други журналисти нямат представа от книгите ми, само ги показват и ме питат неща, които са бла-бла. Ами така не е състоятелно. Аз смятам, че така е правилно. Затова по този начин направихме този разговор, защото трогнат съм, благодаря ви. Исках първо така да преживея емоцията от книгите и след това да се видим, както и направихме. Това е истински професионализъм за мен. Така трябва да бъде. Защото не можеш да водиш разговор за нещо, което не познаваш. Не е сериозно просто, да. Още веднъж ти благодаря. За нас беше удоволствие. А вие останете и с другата събота с нас, защото ни чака още един пореден епизод с поредния ни гост. Бъдете отново с музика за масите в събота, следващата събота в 10 часа. Чао!